искам първо да благодаря за ALS Challenge на Сашката Камарашки, Сашко Везенков и Марси Бой Ди или Ди Бейби, както се предпочете. За него искам да кажа специални поздрави от Фико. Вече съм в семейството. Той знае за какво става въпрос. Преди да се полея, искам да кажа нещо. Принципно, Сашо Везенков и Сашо Камарашки не се познават. Те имат примерно 6 години разлика. Но е факт, че те в един и същ ден, може би разлика между 1-2 часа, ми дадоха чалендж, което ме навежда на мисълта, защото техните глави са страшно големи, че големите глави имат много силна телепатия. Така че това трябва да си го знаят. Направете дарение. Това е една много хубава кауза. Опа!